Гради своя свят. Нека се чуе и твоя глас в каква Европа искаш да живееш. Участвай на 18 януари от 17 часа в дискусията «Творческата личност, човешки права, европейски ценности и сигурност», организирана от програма Христо Ботев на Българското национално радио. Повече информация на подсайта на проекта «Нашата Европа», който се реализира с подкрепата на Европейския парламент в рамките на инициативата «Конференция за бъдещето на Европа». Присъединете се онлайн в Zoom и Facebook страниците на Българското национално радио и програма Христо Ботев.